Demon Slayer. Внимайте за клива. Бърдаунго. И сладина ти. Внимайте да не му застанете отпред. Внимайте сега. Чакайте да го позиционира. Карай го до трал. Не го бийте много. Чакайте да го позиционира. Казах да чакате. Така. Хероизъм. Внимайте си за маната. Милете трябва да бъдат хилвани много лошо. Сега енер вече няма зими, така ли? Да. Аз си дам моя. А, и аз ще взема моя от котито. Кобите. Послах маната, ето. Първото мърко беше на мен, ето. Хънтерите пренашия шаман за маната, ето. Дадох ти. Допускам ли? Чакай, чакай, хънтерите на синия марк. Ванка жуве. Пускам. Красно, барабани. Много висок си. Красно лягай и сладина лягай. Руни. Юка, твоята мана от значение ли? Значение. Да. Може ли да се бъбълне това нещо? Мисляш го пора? Или не, ако ми го пусне, пак ще пора. Той го пуска на всички. Да бягаме. Юка, я излез най-хубаво. Хънтерите на аспект. Той я ще да. Смените аспекта, сега ще сложи дебъфа. Я пратя го бъбълне. А, махна го. Маха го. Нюкваме го. Па ти смешни. Пах ти смешния бос, брат. Та група, па, група едно на какво лайпва ли? Стига да не си изхъбиш маната тук, като идиот. Лайпнаха на траш. Не, на другия бос лайпнаха. Следващия. На тоя му лайпнаха на траша. Граф момчета, много браво. Е това е. Е така трябва да играм нон-стоп.